Историческият музей в Каварна е в центъра на града, близо до вековната каменна чешма. Експозицията тук превежда посетителя от 4-5 век преди Христа до 1940 година. В витрините, в които през 2004 година успяхме да изградиме тази експозиция, като тя изглежда достатъчно съвременно и привлекателно и дава достатъчно информация историческа за периода, който представяме. Нож Чаракман не е загубвал своята функция като обществен център, като религиозен център. Ние имаме огромна базилика, която е с размери 27 метра, която даже имаме теория, че не кореспондира с това население, което предполагаме, че има на Нов Чаракман. Може би тя обслужва религиозно цялото подножие, което все още предстоят археологическите проучвания и разкопки. Един от слабо проучените етапи, епохи от развитието на региона, това е прабългарското присъствие в региона, но край село Топола беше проучен един керамичен център, който е с изключително представителни съдове и от този тип, от тази епоха, и зад гърба ми е точно такъв тип пещ, в която са се произвеждали тези керамични съдове. Тя е реставрирана, като представя точно копия на пещта, която е открита при разкопките край село Топола. Съвсем естествено, централната част в експозицията заема крепостта Калиакра, една от старите български столици. Разбира се, основният владетел е Добротица. Хората, ако пресметнат, че вече той управлявал почти 40 години. Изключителен деспот, изключителна фигура в средновековието. Аз много пъти съм казвала подценявана фигура в нашата история, защото той е не само е създал една много стабилна държавица, не особено широка по територия, но много значима в политическите и икономическите взаимоотношения на целия Балкански полуостров, не само на българските земи. После настъпват тежки времена на размирици и междуособни битки. За тях споменава в пътеписа си един германец, участник в кръстоносните походи – Йохан Ханс Шилдбергер. Всъщност, част от самата крепост Калиакра е възстановена благодарение на открита негова рисунка. Той пише: «Бях в три държави и трите се казваха България». Въпреки завладяването от османците, Каварнали полека-лека започват да възстановяват своя живот. Града се премества на сегашното местоположение, в което се намираме, и започват да обработват земята. Каварна продължава да бъде житницата на Добруджа. Морската зона продължава да съществува, пристанището има своята функция и търговските товари и по време на Османската империя продължават да циркулират във вътрешния и морският търговски обмен. Калиакра остава една крепост турска, която има своята функция и отбранява в останалите години. Там се има сериозни морски сражения. Знаете, там е и прословутата битка от 1791 между адмирал Ушаков и Каподан Али Паша, която допринася за нови тактики в морските сражения. След тази битка става емблематична и започва адмирал Нелсън дори да прилага тази стратегия при последващи морски битки. По време на българското възраждане Каварна остава един от центровете за търговия, за обработка на кожи, на вълна, за производство на вино, тъй като имаме изключително много лозарски масиви за свидетелстване в историческите анали. Но населението в тази връзка и във връзка с освободителните борби и повишаване на националното самосъзнание, Каварна се вдига в един опит за самозащита, в един опит за освобождение, така нареченото Каварненско въстание, като негов ръководител е Андрей Василев Амира, който успява да обедини всички местни села, хората от региона в една наистина епична самозащита,
която успява да предпази градът от пълно заличаване и унищожаване. И тук е място да споменем и за Еранос Еранусян, който изпраща пък телеграма до Великите сили, за да изпратят наблюдатели, които да спрат тези кланета, тези опожарявания. Населението отново бяга на Калиакра и се укрива в пещерите в около Носа. В пристанището около Каварна и Калиакра идва ескадрен миноносец, който с войници предпазват града от пълно заличаване и от пълно унищожаване. И градът след освобождението не спира своя живот. Виждаме стари сгради, които са в една от които се намираме и в момента, реставрираната градска баня. А също така, много интересно за каварненци е в тези снимки, те виждат свои прадядовци, прабаби, роднини, които са били ни от първите люди на Каварна, както се нарича. Имало е Каварненско футболно дружество Бизоне, имало е клуб на ергените, които са се събирали на веселба и на дружеска беседа. Също така, намираме се в долината на Каварна, която е изключително добре водоснабдена. Има засвидетелствани над 14 чешми и водни мелници в Каварна, които са били отново средище на живота. Дори само една кратка разходка сред експозицията на Каварненския музей ще прибави към знанията ви важни моменти от историята на цяла България.